Здравейте отново, скъпи олимпийци! Честит Гергьоден за тези от вас, които не са ме видяли. Честит празник! Аз съм Они. Днеска съм избрала да чета за вас разказ на Здравка Евтимова, Гергьоден. И се надявам да ви хареса. Така че, пожелавам ви приятно слушане, Гергьоден. Момчето седеше в края на пътеката, толкова невзрачна, че приличаше повече на изоставено поле, и гледаше реката. В Струма живееха много риби, жаби и водорасли. Всъщност пътеката я бе оттъпкало то, а копривата бе много упорита и не даваше да я превръщат в път. Какво правиш тука? Още преди думите да заглъхнат, една ръка, много яка и корава, стисна ухото на момчето. Скоро след яката ръка се появи и собственикът ти. Ей, хопе, какво се тътриш тука? Ще се отдавиш Струма и после как да те съживя? Баща ни ще ми откъсне главата. И мама също. Няма ли да ти е тъжно? Защо да ми е тъжно, глупчо? Ако се отдавя. Ако се отдавяш, такъв бой ще изядеш, предупреждавам те. Заяви голямото момче с толкова остър глас, като че бе изял камион с трошени стъкла за вечеря. Аз имам един брат и той няма да се отдави в Струма. Ясно ли е? Магаре такова. Честит празник, агапе. Дребният с коса, черна като стъпките сред копривата, които още не бяха станали истинска пътека, с черни очи, потънали в калния бряг на Струма, с тъмен пуловер и дънки и списка. Ох! Едва тогава здравата ръка пусна ухото, разроши косата и каза: Я кажи, защо се мъкнеш тука? Не се мъкна тука, каза тъмният глас. Идвам тук. Вече 5 дни от понеделник до днеск. Даже си стъпкал копривата. Още не съм я стъпкал както трябва. И той може да се загуби. Кой ще се загуби, бе, човек? Големият, също с черна коса, с черни очи като бреговете, преди слуша да притисне Струма, отново посегна към ухото. Казвам му, че го искам това конче. Дървеното. На кого казваш? Попита големият и забрави да опъне ухото, извито като круасан, толкова си бе изчерпал търпението му. Говорих с тате, каза момчето. Той каза, не може сега. Нямаме пари за глупости. Ами нямаме, не знаеш ли? При това кончето е нищо и половина, заяви големият. Защо да не се обади на мене, преди да тормозиш тате? Какво поръча мама? Оставям брат ти Митко да се грижи за тебе. Ти къде бля по това време? Момчето не каза къде бе бляло по това време. Това очевидно ядоса брата, който сега му беше и майка. Кончето не струва. Това е. Струва, настоява дребният. Големите не разбират от дървени коне. Ти си голям. Затова идвам тука да му кажа на него. Оттъпквам пътека да знае къде ще го чакам. Здравата ръка плесна ситния като пакетче солет и врат, дръпна дребосъка за рамото и каза много остро, като че в момента ядеше парче стъкло от щупения прозорец на цветарския магазин. Кого ще чакаш, бе, глупчо? Ами, аз съм Георги и той е Георги. Избъбри детето. Брат му не помръдна, не го прекъсна дори, отпусна ръка върху пакетчето с олети, което беше всъщност врат, но много чисто обран и светещ като реклама на цветарския магазин. Големият сам го бе подстригал с машинката. Той подстригваше и баща им, себе си дори подстригваше. Преди това го правеше майка им. Но тя беше в Мадрид до Димитров ден.
Тогава щеш да се прибере за рождения ден на големия си син и на мъжа си. И двамата родени на връх Димитров ден. Кой е той бе? Не изтрая накрая роденият на Димитров ден Димитър. Баща му също беше Димитър, дядо му и брат дядо му бяха димитровци, но никой не помнеше точно кога бяха родени тези мъже. Казвам на свети Георги да ми даде кончето, онова, от дърво. Той има имен ден също като мене. Откъде на къде се слагаш ти до свети Георги? Попита голямото момче с такава усмивка, която можеше да убие змия. Стига змията да забележеше как увързва лицето му с ръждива тел. Знаеш ли защо му казват свети Георги? Защото свети и защото има кон, отвърна хлапето. И аз искам кон. Не мога да си купя истински, затова искам кончето от дърво. Ха-ха! И се мъкнеш тук. Не можеш ли да кажеш на свети Георги за играчката у нас? Мога, призна хлапето. Може даже и пред блок. Той е Георги и аз съм Георги. Нали ти един път ми каза, че георгиевците се държат един за друг, като ръка и ръкавица, но само като са близо до река. Тогава големият плесна дребното по врата, но много леко, като че бутваше връбче с пръст. Големият обичаше връбците и не само тях. Обичаше всичко с крила, най-вече самолетите. И искаше един ден да се научи да управлява самолет. Лошото беше, че майка му чу и замина за Мадрид до Димитров ден да печели пари, за да може хлапакът да учи. Радомир нямаше училище за летци. Под небето е широко. Винаги щеше да се намери някоя школа, стига човек да има глава за него. Летец е опасно. Обади се баща му, който обикновено мълчеше. Работеше и като пазач, и като пекар на кифли, и като мазач, и специалист по плочки, когато се го викнеха хората от квартала. Аз на времето исках да стана летец. Дано ти станеш сега. Не искам да ставам летец, обади се отъгъла дребният и от тогава баща му го кръсти Глупчо. Глупчо, защо оттъпкваш тази пътека през дълбоката коприва? Пита братът. Той е с кон. Видях го с очите си, нарисува на едно квадратно дърво. Това е икона, Глупчо. Добре. Видях го нарисуван на една квадратна икона. Беше на кон. Как дойде при мене с коня по асфалта? Попита. Как да дойде? Попита малкият. Не може да се блъска между колите, ще го смачкат. Не може да язи по линията след влака, ще го глубят. Затова оттъпквам пътеката. Братът, мощен и умен, разроши косата черна като облак върху главата на хлапето. После без много приказки го грабна под мишница и макар че дребният риташе, без да пищи, в тяхната къща никой не пищеше, не проявяваше капризи, не се глезеше, нито се лигавеше. Та хлапето риташе с все сила, хвърляше ръце и лакти във всички посоки, въртеше глава, огъваше се като гущер, по-скоро като петел. Преди баща им да му отреже главата със сатъра, но Димитър го отмъкна към тротуара под големите кестини, по-далече от Струма, по-далече от павилиона Завезници и сърдитата му продавачка, съвсем близо до магазина Всичко за един лев, в който продаваха дървения кон. Огромен, като опел, зафира и самолет, но всъщност висок точно 15 сантиметра. Дървеният кон струваше 10 лева, защото никак не беше дървен, а пластмасов. Но имаше ли значение от какво е направен, като копитата му бяха готови да скочат до луната, да пресекат Струма, квартала, така защото момчето да се зрависа със свети Георги. Георгиевците се държат един за друг, нали? Като копито,
както копитото държи подковата. Това беше казал големият брат. А той, макар и висок като черни връх, сега беше едновременно брат и майка на Гошо и никога не лъжеше. Поне Гошо не си спомняше Едрият да го е лъгал някога. Човек, роден на Димитров ден, не мами. Той е голям мъж и прилича на баща им. Димитър, роден преди 13 години, извлече дребния до магазина, който най-безочливо лъжеше, че всичко вътре струва 1 лев, а конят от пластмаса имаше етикет с цифра 10, изписана на най-лично място. Чак когато влязоха в магазина, Едрият остави момчето на пода, дълго рови в джоба си, измъкна 2 лева, свити на 4, после още 2 лева и те огънати по същия начин. Една шепа стотинки и след като ги бори около 1 век, остави парите на тезгяха пред продавачката и каза: «Дайте ми онзи кон от 10 лева. Кафявия». Продавачката също брои стотинките 1 век, сложи коня в найлоновото пликче, а през това време Гошо въобще не можеше да повярва какво се случва. «Нямаме пари», прошепна той на брат си. Но роденият на Димитров ден въобще не му обърна внимание. Дребният се притисна до крака му, опита да погали яката ръка, която преди 2 минути бе опънала здраво ухото му. «Не се ли гави?» сряза го грамадният хлапак. «Аз не съм мама. Всъщност мама съм, но само до Димитров ден. Брат съм ти. Ясно ли е? Взимай!» «Защо ми го купи?» избърбори хлапето с глас привит от съмнение, тежък като плочките на тротуара. «Млъквай, глупчо!» Ръката отново плесна тесния колкото пакетче солети врат. Но леко го плесна, сякаш вратът беше направен от шоколад. «Заминавай!» Нареди братът и напъха пликчето с пластмасовия кон в ръцете на дребния. «Чао!» «Благодаря, бате!» «Друм!» Изчезни като муха. Отряза тежко големият. Той не беше никаква майка, а брат. Момчето изведнъж си плю на петите и мина покрай ситната рекичка, която бе с друго се казваше Мъниш. Изтича край магазина за железария. Бягаше толкова бързо, сякаш бе пило самолетно гориво на закуска. Големият брат се озадачи и реши да го настигне. Обаче не го стигна. Хлапето с руса коса с цвят на свалт отиде до блок 36 на улица Несебър. Позвани на третия звънец отгоре надолу, на единствения вход на стария блок. Оттам се подаде друго хлапе. Тънко като бъркалка за кафе, в сини панталони, розова фланелка и розова панделка в косата. Якият брат остана на масата си в сянката на единствения кестен наблизо. Той, освен че беше силен, беше любопитен и много пестелив. «Ето де си», каза хлапето, неговият малък брат Глупчо. «Взими!» Деси с панделката в черната коса взе пликчето и го отвори. Измъкна кон. Грамаден, кафяв, великан, силен от тук до гората, от тук до гарата с влаковете. «Кончето!» прошепна розовата панделка. «Ето!» каза хлапето. «За тебе!» Изведнъж малкият брат се обърна като пумпъл, не изчака момичето от улица Несебър да каже дума и хукна далеч от блок 36 към магазина за железария или може би към моста на Струма, който беше най-сигурното място в квартала. Брат му изхвърча от сянката на кестена. Ръката му още по-бързо отпреди стисна ухото на дребния. «Какво правиш? Защо се излагаш така?» Малкият нищо не каза, много неочаквано, като 10 лева в джоб, за който от 100 дена мислиш, че е празен
Ядосната ръка се отпусна надолу и спря върху рамото. Защо? Попита големият. Малкият, който точно преди Гергьовден вече нямаше нито найлоново пликче, нито пластмасов кон, се наведе към земята. Ами, подхвана той и гласът му се огъна като копривата, която бе опитал да оттъпка 5 поредни дни. Тя се казва Деси. Свети Георги, дедо свети, няма да я чуе. Няма да разбере, че тя иска кончето. И другата корава ръка на големия Димитър падна върху рамото на хлапето. Тя не е Георги като мен, повтори то. Майка е тук обаче. Не е в Мадрид. Струма сигурно бе чула и съвсем престана да тече. Всичко разбира, стига да поиска. Хитра река е тя. Нямаме пари. Измънка виновно хлапето. Ще ме накажеш ли сега? Големият не помръдна от мястото си. Мълча един век. А може би два века. И отсече. Имаме пари, Гоше. Не бой се. Имаме. Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим ви, че бяхме заедно.